време, винаги си преди това са пакетите, които ще отваряме 8-8, може би ще има, да, видео ще има 8-8. 1-8-4 с гарантиран, дава 8-4 гарантиран, това с нощните SBC-та. И, тук има локаут, раджата на Янгулан, това е много добре. Той мисля, че ще и трейдъбъл на също. Гора няма струва много пари, може 20 до 30к, в най-добрия случай, даже може би под 20к бъде. Предполагам. Това ще го проверим, може би просто ще погледна, добре. Така, окей, раджа-мраджа, следващия. Окей, това е следващия One Rare пак. Тук няма да има нищо. В смисъл, да, и борт няма да имаме. Но окей, нали, в смисъл. Вече сме напред с един раджа. Не е голям. Добре. Да видим следващият пак. Какво ще се падне? Фу, ту-ту-ту. О, локаут. Добре, добре. Не. Делит не. Деврай. Ще я кажа, че делит the moments. Скипваме от това. Доста добре, форче. И сега да не спадне още доста нещо, за да може да изкараме тази за 8-8 не е по-лесно. Добре. Локаут, добре. Това е какво? Това бърт. Лаказе. Не! Зайби, край! Така, тук що го направихме 8-8 и ще пробваме да го отворим, да видим какво ще стане. След като преди малко ударихме МБП Food Birthday. Но е тук ясно, че няма нищо. Давам нататък. Добре. Хътсън Одой, да. Добре. Не е зле. Чаквах да са 8-8 само. Вероятно на досичко 8-8. Ще го видим. Но след като ударихме в пето, е добре, добре, скипваме го. Да, добре, приема нататък. Окей, сега ще отворим една икона от акаунта на Мартин, с който играем вече 10 години FIFA. Добре, да се надяваме, че ударим нещо хубаво. Не. Стига, това ли е? Добре, ще направим още една икона. Окей, това е. Така, сега ще правим още една икона. Също направим вече, отваряме. И да видим какво ще стане. Си искаме палци, там нещо си, молитви, алабу. Нещо хубаво да е, нападател може ми. Испания. Рау? Вземи тоя бутрагенио, е! Хе-хе, браво! Това е много добре. Добре, няма да дабва, защото или дъбваш там, когато искаш, правиш още прибия. Браво. Ево. Тук сме вече на моя акаунт. И сега ще си отворим ни награди, като взехме за Rare Player Pack, когато биете. Знаете, с Silver отбора на онлайн. Само Silver играчи. Тук не знам какво правя, както и да е. Да видим на паковете да ги отвориме. Няколко турера и знаеме и Rare Player пак. Да видим какво ще ни даде. Това е първия пакет, нищо е съответно го скипваме. Айде и втория. Yeah. Окей. Взимаме го. Thank you. Това да имам какво. Не е какво да. 8. 7. Да, той имаш един форум. Това е добре.
Ще го взема. Няма проблем. Да видим какво ще е следващо. Мисля, че... Ай си насилим късмета, пак не изкараме нещо. Ай ще ни вържем. Не. Няма ни вършим. Добре, пожелавам си един локаут. Пожелавам си един локаут, пак утре пака. Нещо 8-6, приема лук шлейва, защото ми трябва един такъв информ. Или някаква карта 8-6. Локаут, вау, добре. Това информ... Аржентина. Акуеро, вау. Ще го вземем, бе, взимам го. Кво го прав? Ще го вземем. Добре, нека сега да видим. Вътре, аве съм нагъл. Може да има нещо вътре. Ще съм нагъл, ли? Али ще прекалено съм нагъл. Да. Фух, 3, 2, 1. Нека да видим. Добре, окей. Добре, супер. Така, хора. Отваряме. Пака, 8-8, моят 8-8 пак. Видим какво ще стане, след което ще направим една икона. И видим какво ще ни спадне. Мисля, от моя да видях Германия, брат. Ей. Това е лошо, добре. Ще стане за иконата. Все пак отворихме две, още три. После ще добави икони, които се направи последната седмица. Видим голям пак опенинг за икони. Yes. Трябва да има нещо друго отдолу. Това ще го изрежеме, да не става много дълго. Окей, гадост. Ех, добре. Да видим сега какво ще стане. Отваряме, направихме иконата. Стискаме палци. Тук си взимам повтарящия се идиот. Тъй като направихме на 8-4, защото няма ни стиха карти. Окей. Ау, дал ли? Супер, ама аз си я мидала. Но все пак е апгрейд. Все пак ще си е доволен апгрейд за мене. Окей. И сега, след като свършим тук и го изрежа, продължавам само с някакви икони да ви показвам какво ми се падна и дали си продължава да си заслужава да ги правим. Благодаря, че гледахте.